Имало било и друга форма на живот. Те са тук, живи, кестеняви, напълно естествени, директно имплантирани от професионалисти по сертифициран метод. Всичко стана много бързо, в рамките на ден. Контактът беше осъществен на фоликулно ниво. А ние с моят човек сме толкова щастливи. Има какво да галим нежно, да подхранваме редовно. Имаме си обща кауза, общ живот. Ние сме едно. А те, живите, естествени, кестеняви и абсолютно наши косми, растат пред очите ни. Това се казва хармония. И с моят човек не сме се разбирали толкова добре от зеленото училище в гимназията. Между другото, тия дни бяхме на среща на класа. И онази Лили, с която моят човек се целуваше в 8-ми клас, ни вика на нас двамата. Ама ти въобще не си се променил. Какво ще кажеш да се видим някой път на покафенце, а? Темето обратно влиза на терена.